Knauf представя новата система за обработка на повърхности – Knauf Rotband. Системата се състои от 3 идеално съвместими продукта за още по-лесни ремонти у дома. Грундът Knauf Rotband Haftgrund осигурява максимално прилепване към основата на мазилката, уеднаквява попиваемостта и така предотвратява появата на пукнатини. Ръчната гипсова мазилка Knauf Rotband се използва на закрито. Тя се нанася лесно и осигурява идеално равна повърхност, която може и да боядисате. А когато се изисква максимална гладкост на основата, доверете се и на третия продукт в системата – ръчната финишна шпакловка Knauf Rotband Finish. 3 продукта с идеална съвместимост и само 3 стъпки за перфектна повърхност. Много често при ремонтни работи у дома се налага да измажете новата стена или част от нея. Не си представите огромен куп с пясък, вар и цимент, който няма дори къде да забъркате. Knauf създаде за вас 3-стъпкова система. Лесна за работа и с перфектни резултати. Първа стъпка. Стената се грундира с Knauf Haftgrund. Преди нанасене се разрежда с определено количество вода – 1:1 или 1:2, в зависимост от попиваемостта на основата. Разбърква се и се нанася с бояджийско мече. Може да се използва и четка. Knauf Haftgrund съдържа съставки, които повишават сцеплението на основата с ръчната гипсова мазилка Knauf Rotband. Освен това забавя съхненето на нанесената мазилка и така предпазва повърхността от образуването на пукнатини. Гипсът има способността бързо да поема и отдава поетата влага. И затова е необходимо основата да се грундира преди да се нанесе втория слой от системата, за да се забави отдаването на поетата вода и да се осигури равномерно изсъхване на повърхността. Грундът изсъхва за около 12 часа в зависимост от влажността и температурата на околната среда. След като стената изсъхне, може да се премине към втората стъпка – нанасенето на ръчната гипсова мазилка Knauf Rotband. Готовата смес се изсипва в подходящ съд с вода. Следете указанието на опаковката, за да постигнете идеална консистенция на материала. За разбъркването използвайте миксер или достатъчно мощна бормашина. Бъркайте на бавни обороти до получаването на хомогенна и гладка смес без бучки. Преди да започнете с измазването, е добре да сте монтирали добре нивелирани метални лайсни или така наречените майки. 1 или 2 или колкото са необходими, за да се осигури добро водене на мастара при изтеглянето на мазилката. Майките се фиксират на стената и след като фиксиращата смес се е втвърдила, може да започнете с нанасенето на мазилката. Няма значение дали трябва да измажете стена или таван. Мазилката прилепва идеално към основата, не се свлича и остава на мястото си. Обикновено при добре иззидана стена разходът на материал е 8 кг на квадратен метър при дебелина на слоя 1 см. Мазилката е бяла на цвят и се нанася лесно върху основата. Минималната дебелина на един слой може да бъде 5 мм, а максималната – 50 мм. Гипсовата мазилка не променя обема си в процеса на втвърдяване и изсъхване. Това позволява нанасенето на по-дебел слой, без опасност той да се напука. Отвореното време за работа е между час и половина и 2 часа, в зависимост от основата, температурата и влажността на въздуха. След като се изравни добре, мазилката се оставя да дръпне. Колкото по-дебел е слоят на нанесената мазилка, толкова по-дълго трябва да чакате. Повърхността остава равна и леко грапава. За около 90 минути мазилката е дръпнала, но е все още влажна. Всички минимални неравности се заглаждат с мокра габирана маламашка, без натиск върху повърхността на мазилката, с равномерни кръгови движения. Така на повърхността се изкарва така нареченото гипсово мляко. Веднага след това основата се заглажда с чиста метална маламашка. Така гипсовото мляко се втрива и се получава напълно гладка повърхност.
След като изсъхне мазилката, може да се пристъпи и към третата стъпка при нанасянето на системата Knauf Rotband. Knauf Rotband Finish осигурява перфектна гладка повърхност, готова за боядисване. Нанася се върху суха и здрава основа. Сместа е готова за употреба и се нанася с маламашка с дебелина на слоя от 0 до 3 мм. Използва се за тънкослойно заглаждане на повърхности на стари и нови гипсови, варови или вароциментови мазилки. Шпакловането е задължителна операция при подготовката на таваните за боядисване. За постигане на добър краен резултат е препоръчително температурата на въздуха да е между 8 и 24 градуса по Целзий. Финишната шпакловка Knauf Rotband Finish се втвърдява вследствие на изсъхването на материала и затова при работа е важно да се съобразявате с температурата и влажността на околната среда. При по-ниска температура с материала се работи трудно и има възможност за замръзване, което ще доведе до напукване и компрометиране на шпакловката. При работа при по-висока температура шпакловката изсъхва по-бързо и също може да доведе до образуването на малки пукнатини. Затова четете и следвайте стриктно инструкциите за работа, които производителят е отбелязал на опаковките на продуктите. Само така ще сте сигурни в добрите резултати от вашата работа. Системата Knauf Rotband е изключително подходяща за малки ремонти вкъщи, поправки на разбити стени или запълване и заглаждане на канали за електро- или водопроводни инсталации. Там, където е необходимо, надеждно финално покритие без напукване. Мястото за поправка се грундира с Knauf Haftgrund. След като грундът изсъхне, разбърканата в определено количество вода ръчна гипсова мазилка Knauf Rotband се нанася върху основата. Нанесеният материал се заглажда с мастар или маламашка, ако мястото за поправка не е с много големи размери. За да се изравни нанесената мазилка, тя се заглажда с габирана маламашка, потопена във вода. След като млякото от гипсовата смес излезе на повърхността, тя се заглажда с метална маламашка. За да получите идеално гладка основа, шпакловайте само мястото на поправката или цялостно стената с третия продукт в системата – Knauf Rotband Finish. Така всички поправки ще са незабележими след нанасянето на боя или друго финално покритие. А сега ще ви демонстрираме най-лесния и бърз начин за обръщане на страниците на прозорци и врати. Обикновенно при подмяна на дограма идват майсторите. Демонтират старите прозорци, монтират новата дограма и си тръгват. А след тях остават разкъртените стени. Може бързо и лесно да ги обърнете, без да чакате още един месец, за да дойдат майсторите. Само в 3 стъпки. Първата стъпка е грундирането. Грундът Knauf Haftgrund се разрежда 1:1 с вода и се нанася по цялата повърхност с мече или четка. Това е лесно. Следва втората стъпка. След като изсъхне грундът, се подготвя и основният материал – ръчната гипсова мазилка Knauf Rotband. В съд с вода се разбърква необходимото количество от готовата смес. За идеално прави ръбове е необходимо да се положат и ръбохранители. Те осигуряват идеален и защитен от удари ръб. Ръчната гипсова мазилка Knauf Rotband се нанася с маламашка. При заглаждането на нанесения материал, мастарът или мистрията се води по ръбохранителят, за да се оформи добре външния ръб. За отбелязване е голямата пластичност на ръчната гипсова мазилка Knauf Rotband, която позволява лесното и нанасене и заглаждане. Това силно улеснява работата при оформянето на тесни ивици, които са типични при измазване около отворите за прозорци и врати. Леко грапавата повърхност след обработката с мастара се заглажда с габирана маламашка. Водата и леките кръгообразни движения изкарват на повърхността гипсовото мляко.
То се втрива с чиста метална маламашка в сместа и така повърхността се заглажда. Ако имате нужда от идеално гладка повърхност, то преминете към третата стъпка – шпакловането с финишната готова смес Knauf Rot Band Finish. Тя се нанася с маламашка на тънък слой до 3 мм и придава на повърхността идеална гладкост. След шпакловането с Knauf Rot Band Finish, стените могат да бъдат боядисвани. Три лесни стъпки. Първо, Grund Knauf Haftgrund. Второ, ръчна гипсова мазилка Knauf Rot Band. И трето, финишна шпакловка Knauf Rot Band Finish и вие решавате много от проблемите при ремонт у дома. След обработката на стените и таваните с продуктите в системата Knauf Rot Band, имате идеално гладки стени, готови за боядисване.